ми се обади сега пак. Да? В неговата фабрика влезнали мисничари ли са полицаи ли са, събират телефони, правят там някаква акция. Значи, когато беше разговора при вас, ти нали казах ти да се срещна с него и да се разбера. Аз го изтиках при мене и почнахме да разговаряме. Обади се господин Дянков и каза, аз карам вас, дойде при мене. И аз го изпратих и повече не са. Сега в момента ми се обадиха, че някакъв гражданин и работи фирмата и има един дежурен телефон, че ще изпрати мобилната група да види какво правят през нощта вътре в завода. И се оказва, че работи. Завода при отнет лиценз. Аз му бях разрешил и му казах, тази бира, която е налична, бутилира е, докато управим нещата. Приема на го езика и аз не знам те какво са разбирали. Аз го вика, Дянков ми го прати при него да се разбират. Аз бях на министър и му казвам, господин министър, имахме обсъждане с премиера по този въпрос. Вие го извикахте, кажете ми какво сте се разбрали последно. Той ми вика, нищо не съм се разбирал с него. Как му да си извади тази бира, която е останала там и това е. И аз сега не знам какво да им кажа. По принцип, звъннах и няма да докладам. Да, заминавам утре за Македония, тъй като има 3 дена среща на световната. Им казах, когато са писали, няма да го завеждат и искам да ми го доказват на мене. И да мога да разговарям с вас и да видим какво ще... Значи, прибирай ги оттам, нали, поехме ангажимент да не... Да, бе, обаче работим в различни посоки. Аз правя едно, министра... Не, аз го виках и му казах и точно това съм казал. Затова той е пратил групата там. Ами, то е станало по обаждане... Добре, обади се, изведи ги оттам и като се видиме, че го говорим. Не, да покажете, защото ако ги заведа, той няма виден лиценз. Да, и това да се направи в момента. Аз това казах, материалите да бъдат на моето бюро и няма да се прави нищо, докато не се върнат да взема решение по въпроса. Добре, ако трябва, обади му се, сега му кажи какво сме се разбрали, защото... Там поех ангажимент и аз не съм Първанов. Като съм му обещал, че няма го закачам, няма го закачам. Разбрано, сега ще звъна на министъра и ще му кажа... Кажи му на министър, значи звъни му на министъра ти, кажи му какво съм казал и същото и на Мишо му се обади и му го кажи. Добре, разбрано. Айде.